Познавам го от много години, затова искам да го поканя тук, за да покажа и пред вас какъв сериозен мъж е всъщност. Аплодисменти за господин Марешки. Здравейте, приятели! Добре дошли! Къде са първите аплодисменти? Няма да ви развалям купона, само ще бъда кратък. Време разделно е. 20 години корумпирани политици ограбват методично любими Мия и любимия ви, предполагам и на ваш град Варна. Нека заедно да ги пратим в заслужена пенсия. Ако всички вие сте на моето мнение, верният ден е 23 октомври, а номера човека съм аз, Веселин Марешки, а номера ми в интегралната бюлетина е 63. Този концерт е подарък от мен за вас. Веселете се, благодаря ви. Аплодисменти за господин Марешки, ние му пожелаваме успех. Аз между другото искам малко от него подкрепа, само да кажа, че ние вече колко години ходиме на такива кампании и между другото винаги поне половин час има реч. Човека просто иска да ви направи един подарък. Дойде, каза каквото има да каже. Така че от тук нататък всичко зависи от вас. Той ни пожела да се забавляваме. Аз знам, че ви имате настроение. Така... После обаче за къметът близо до нас. Той със сигурност ще бъде тук сред нас. И точно в този момент нека още веднъж вашите първи аплодисменти за нашия бъдещ къмет, за господин Марешки! Забавлявате ли се? И няма как да не се забавлявате, щом сте в ръцете на двете най-големи в забавния жанр. Преслава и Галена! Приятели, няма да ви досаждам. Забравих да ви кажа нещо много важно. 20 години на ограбът забравихме да кажем на имената тези, които управляваха 20 години града ни. И ще ви помоля ви никога да не го забравяйте, защото става дума за вас, за всички нас, за града ни, за бъдещето на децата ни. Янко Станев, Кирил Йорданов, Борислав Гоцанов, Неделчо Михайлов. Не ги забравяйте тези имена, тези, които ни управляваха 20 години и доведоха града ни до това състояние. Нека на 23 октомври ги изпратим заедно всички с бюлетина 63. Благодаря ви! Приятна вечер! Преслава и Галена! Веска на тебе! Много успех! Точно на 23-ти, не само в идния месец, наистина ще ти е много нужен. Ние сме с теб. Както и всички, които са тук тази вечер.